Здравейте, намираме се пред база 1 на Obi Motors за пореден път. До мен е колегата. Ти си. Така, пак здравейте, братя бензинджии. За пореден път сме тук, както знаете. И днес ще ви покажем нещо, дето не е за всеки. Специална кола. Mercedes AMG E63 2011 година. Значи тази кола не е за всеки, не трябва да гледате на разхода. Като се качите в нея, се чувствате като на луксозна яхта. И усещането е все едно сте краля на квартала. Сега ви покажа малко от външния вид. Гледай го, батю. Огромен, масивен, нисък, спортен. Лупите, всичко топ. На пътя седи като самолет. Няма кой да те засече. Или ще отмести, или ще му свърши бензина, докато се бяга с тебе. Айде към ауспусите. Вече сме отзад. Отзад не изглежда по-зад, колкото отпред. Даже още по-добре. 4 ауспуха, AMG. Стопа Face. И тук най-важният надпис е това. Аз съм местния газар. Оператор е прочети. Аз съм местния газар. Всичко друго е без значение. Хайде отзад да седнем на дивана. Вътре сме в колата вече. Сега ще ви покажем, бативци, малко за интериора. Мога да видите тук масажи, тук CD changer, мемори, обдухване, подгряване, всякакви неща. Забравихме да споменем, че това е дълга база W221, затова е с такива масивни врати. Тук може, колега, има Night Vision, за който не знае, това е нощно виждане. Накратко, бативци, да мога да виждате нощеска. Снимай се малко отзаде. Двигателя, най-важното. Айде. Ето ни пред негово величество 5.5 ръчно изработен 540 коня при перформанс пакета 570. Тази кола може за 4 секунди да дигнеш от 0 до 100, за 3 секунди да ти вземат книжката и за 2 седмици каране да си дадеш бъбрека за гориво. А за разход, тази кола не е за случайни хора. Дават го 20 на 100. Колко е вярно това, зависи как караш. Хайде да чуем звука. Това го отрежи. Давай! Заключението. Ако ви е харесало клипчето, знаете какво правите. Obi Motors. Like, subscribe. Пишете в коментарите, последете ни в YouTube, TikTok, Instagram, Facebook и гледайте обявите в мобиле. Ако пък не ви е харесало случайно, се качвайте на голфа и продължайте да си мечтаете. Айде.